Една голяма грешка да се отдам изцяло на работата и да забравя за себе си. Когато започвах с бизнеса, направих точно това. Толкова се вглъбих в работата, че зарязах спорта, започнах да ям набързо, без да обръщам внимание на качеството на храната. Казвах си, сега нямам време да готвя, ще тренирам от понеделник, една нездравословна храна няма да ме провали. Но ден след ден килограмите се трупаха. Всички свалени с толкова усилия килограми се върнаха. Дори и повече. Не само, че загубих формата си, но и загубих енергията си. Чувствах се уморена и без желание за нищо. И тогава осъзнах, единственият начин да рестартирам метаболизма си беше да направя детокс. Реших да дам шанс на тялото си да се изчисти и възстанови. И това промени всичко. Започнах да се грижа за себе си, да избирам правилните храни, да се движа отново. Резултатите не закъсняха. Сега съм с 9,5 кг по-слаба, но най-важното е, че отново се чувствам добре в кожата си. Ако и ти се чувстваш така, ако усещаш, че си загубил контрола на теглото си и енергията си, знай, че има начин. Винаги можеш да започнеш от начало. И най-важното е да направиш първата крачка.